жестоко, мили Господ забавя, ало не забравя, ти ще плачеш много за мен. Айде, Търнава! Гост-звездата Ария в Клуб Джак. Здрасти, как си? Здрасти, Бобка. Ние все едно се наговаряме с тебе всеки път. Почти всеки уикенд се виждаме и вече сме си почти роднини. Имам два въпроса към тебе. Първият въпрос е за новата ти песен, да кажеш само 2-3 думи, защото е много хубава и най-важното много различна от останалите. Да, тя е доста различна и е нещо, което писала съм текста, посветено е, изживяно е, преживяно е. Там има доста сериозна история, но тук ще е много дълго да разказвам. Как реагират хората на новата песен? Ами много я харесват. Много се радвам за което, защото наистина е нещо различно от мен. Нещо, което до момента в този стил, може би много отдавна имах една песен, която чух и от тогава не бях пускала нещо подобно и доста добре го възприемат хората. Днес се намираме в клуб Джак Велико Търново и хората, които ги питах вътре, ще питам и тебе този въпрос. Какво иска една жена? О, това е много сложен въпрос. Аз лично никога не знам какво искам. Никога. Има ли нещо, без което не можеш, примерно, в живота? Сега тук ли да го кажа? Пред камерата? Нещо така по-спокойно. Има ли нужда, примерно, Ари, от любов или пък от пътешествия, от срещи с приятели? Кое те прави щастлива? Не мога без семейството си, това е ясно за всички, но още нещо, без което не мога и да, това е любов определено. И само да кажа за хората, които не знаят чак толкова, ти имаш и много красива сестра. Да, сестра ми е, защото вече всички се чудят, сестра ли ми е, не ми ли е, понеже имам приятелки, с които сме си писали моята сестричка. С нея сме сестри по бащина линия. Ти имаш само една сестра, нали? Да. Тази красива девойка с Ария винаги е сестра. Ако искате такива прекрасни девойки, знаете, Клуб Джак Велико Търново.